Ръководство за инсталиране и работа. Ръководство за инсталиране. Инсталирайте дръжката. Стегнете с винтове. Инсталацията е завършена. Поставете дръжките на държача. Поставете другата страна в съответното място и я затегнете. Поставете педала и го затегнете. Включете захранващия кабел. Ръководство за водно зареждане. Поставете на крайника. Поставете фунията във входа за вода. Добавете вода. Когато водата излезе от накрайника, това означава, че резервоарът е пълен. Ръководство за работа с интерфейса. Включете защита от течове. Поставете ключа. Включете машината. Свържете се с Wi-Fi. Изберете зона за работа, цвят на кожата и режим на работа SharStack. SHR Stack се използва за епилация на малки части, като устни и чело. Стил на епилация тип щампа. Не е нужно да регулирате тези два параметъра за SHR. Трябва да регулирате енергията и честотата. Времето намалява. Това означава, че в тази зона за третиране, например 300 квадратни сантиметра, трябва да регулирате само енергията и честотата. Ръководство за третиране. Сложете ръкавици и маркирайте зоната за работа. Избръснете космите. Почистете зоната за третиране. Нанесете охлаждащ гел. Сложете защитни очила. Сложете защитни очила на пациента. Направете 2 пробни светлинни импулса преди операцията. По време на лечението осъществявайте контакт с кожата плътно. Не се движете прекалено бързо или прекалено бавно. Регулирайте енергията според усещането на клиента. Най-добре е да има леко чувство на изтръпване, лека зачервеност на кожата. Демонстрация на лечение тип щампа. Зависи от дебелината на космите и тяхното местоположение по тялото. Хормонално зависими зони, като горната устна и брадичката, могат да изискват повече време в сравнение с краката, тъй като хормоните влияят на растежа на космите в тези области.